О, здравейте! Ако ви харесва това, което правя, може да се абонирате. Днес ще играем онази игра, която играхме и казах, че е много хубава. Хареса ми. Сега ще играем. Ако искате да играем още един път, пишете в коментарите. Ако ви харесва това, което правя, пак се абонирайте и лайкнете видеото и коментирайте. Почваме играта. Вчера беше много яка. Там с изкачването, с градите. Беше интересна. Аз ще играем докато не я бием. Докато не сме първи в нея. Почваме. Аз си отивам на моето място ъгълчето. Слагам си го. О, добре. То ми помага. Супер. Този скин е много як. На мистер Би златен. Аз съм имал един друг акаунт, сега ще ви разкажа, в който този друг акаунт го имам в този скин. Той го даха безплатен. Но сега нека говорим за играта. Добре, тук двамата с това строим. Само не ме закопаят, защото така няма да е много добре. О, лавата се надига бързичко. Да, тук едва оцеляхме. Пиано. Който може да свири на пиано, да пише в коментарите. Мале, колко стрим. Но в другите игри минем. Ето ги. Дойдоха и големите. Не, мале. Гадното е да те закопаят. Ужасно е гадно да те закопаят. Нищо, ще играем още игри, докато не я минем. Спечелихме нещо. Кой спечелихме? Добре. От паса ги спечелихме тя. Айде. Пак видеята. Скипвайте ги. Аз ги скипвам колкото може по-бързо. Айде, пак ще играем на тази игра. Пак ще играем. И може да пишете в коментарите коя ви е най-любимата игра в Stumble Guys. И ако нямате Stumble Guys, може да си инсталирате. Не, това не е реклама. Всъщност, Stumble Guys, моля ви, спонсорирайте ме. Не че те ще ми гледат видеото, за всеки случай. Айде, почваме. Винаги си отивам на моето ъгълче, то ми е любимо. Ако знаете. Ако не сте гледали миналото видео, ще разберете повече за играта и нали е забавно. Ако не сте, може да отидете горе, може да отидете и да го гледате. Тук започваме по-добре. Слагаме един голям диван. И да напомня, нищо, че вчера пуснах 2 видеа за един ден. Пуснах ги, защото бяха лесни в началото и затова. Иначе ще пускам по един на ден или по колкото мога, тъй че не мислете, че и това ще ми е графика. Защото може да е друг. За сега сме ужасно добре. Чакаме много лева. Тук мога да спечелим. Представяте ли си? Видеото ни е само 4 минутки да спечелим. Толкова беше толкова лесно. И в миналия клип да го бях минал. Още не сме таковали. Бая голяма кола имам. И ми кажете, каква е тази топка? Дали може да бутне някъде да паднеш в лавата? Защото ме е страх. Не, айде. Да, няма да е 4 минутки видеото. Той какво прави? Спечелваме койство. Скипвайте ги видеята. Сега, какво е това? Зомби дъха на човек.
Да, сега го скипвам. Ето. Ще натисна... ето. Вече мога да го скипна. Сега почвам. Ето. Може да пишете в коментарите коя друга игра искате да играем. Може да играем с парзалки в Стамбългаш. Може да играем една там друга. И може също да играем някакви други игри, като Roblox. Какво да кажете? Ще го инсталирам. Ако е с пари, може и да не, обаче. Каквото такова, айде. Ето, закопаха ме. Вече съм по-добър, защото разбрах, като ме закопаят, са го измислили Стамбългайс. Ето както за това. Ох, мале. Айде. Заклещихме се. Айде, газ. Така, айде. То си мисля леглото. Вече такова. Пак ме закупаха. Гадове. Лоши лава. Айде, бе. Значи, трябва да кажа на Стамбългайс. Направете бутончето да е по-бързо. По-бързо. Чухте ли? Защото това много ме дразни. Всякаква... скъсали по... Тъпи видеа. Защо трябва да изрежеш плат? Или това там? Айде, пак играем. И кажете в коментарите дали си купа нов микрофон. Ако ме чувате, не трябва да си купувам. Ако ме чувате, трябва да си купувам. Чакай малко, аз изключих ли звука на музиката? Чакай. Чакай да чуя. После ще видим. Ако видеото ми е добро. И кажете, кое повече ви харесва да играм на Stumble Guys или на Among Us. Но сега мисля, че Among Us, защото са 4 показвания и затова. Мисля, кликнах си леглото. Трябва да видим доколко високо може да стигнем. Почна лавата. Оп. Айде. Браво. Катерим се. Тук сме много добре. Леглото ми отиде на Марс. Тук сме много нависоко. Вижте само колко сме нависоко. И сме някакси много криво сложени нещата ни. Супер диванчето. Шкафа. Кога ще не даде нов диван, че искам? Роботчето. Той ще е моя приятел. Оставам го тука. Катерим се. Тук ако не бием, сме пълни нубо. Много сме добре. Не, това май не е било. Добре, значи. Само си разбрах. Мале, на косъм съм. Гледайте. Аз на малкия си пръст се държа. Мале, какво е това? Аз тук направих цял мост. Мале, това толкова нависоко не съм стигал. Айде. Пияно ли е това? Айде, почискай. Айде.
Тук печелим, честно казвам. Той не знае как да използва бутон. То ние... Вече ще ни дава само легла, я да видим къде го сложим. Ето. Добре. Още едно легло, слагаме го и тук. Още един печ, каквото е това. Роботче. Катери се. Трябва да се катерим. Не. Добре. Спечелим. Ще спечелим, казвам. Ето, да! Само трябва да видим колко сме... Не, леки. Колко сме играли? 10 минути. Да, гледайте, пърдя! Харесва ли ви? Помирисахте ли го? Ако сте го помиришали, кажете бляг в коментарите. Чакай малко. Само 10 минути сме играли. Спечелихме. Какво друго искате да играем? Чакай се, само чуйте. Може да не го чуете. Не знам дали съм сложил звук. Може да не го чуете, не знам дали съм сложил звука на играта. Вижте колко съм добър. Много съм добър, да. Да, too hard. Много е трудно. И хубавото на видеята ми е, че ги качвам когато ги правя. Тоест, днеска ги правя, днеска ги качвам. Денят, в който ги качвам, е денят, в който ги правя. Но, сега какво ще ни падне това пакетче? Някаква глупост. Сега не опитаме другата игра. Аз, както ви казах, съм много добър на тази игра. Обаче, ако загубя, не ме хейтете. Как е? Сега чакаме. Малко ще почакаме. Знаете ли сега колко ми е хубаво? Лежа си, рекордвам и чакам. Накрая. Почнахме. Много сме добре. Вие чухте ли концерта в Бургас? Пускаха Фин. Само трябваше Травис Скот да е там, ама не беше. Беше някакъв черен. Братят. Ако там беше Травис Скот, щях да го изгледам цялото. Там имаше безплатни коли, затова. Ако там беше Травис Скот, тогава щях да ходя. Ще го дадем. Раптор. Айде! Не сме рапторче. Опа, скок по скок. Добре, 13 минути. Чухте ли как дишам? Айде, умряхме. Съжалявам, бъгна ми от начало. Тук съм. Обаче, умряхме, ще играем още една игра. Ще доволни. И така. Не знам колко процента съм. Не го виждам. Добре, 23%. Пускаме, какво е това? Кой ще вземе Шампионската лига? Джапан. Не, няма да е Джапан. Португал. Може да е Португал. Спейн. Може. Герман. Има шанс. Що са не ми ги мърда? Що Германия? Аржентина! Добре, които харесват Португал или Бразилия, аз също харесвам Португал или Бразилия. Даже Бразилия може да ми е първото, защото Пеле, Неймар, Вини Джуниор, Роналдиньо, R9. Много хора. Всичките са легенди. Тук само си взема нещата. Не, всъщност, няма да правим още една игра. Ще взема нещата и ще
Казвам едно чао и така. Айде, имам фри в шопа май. Да. Да, но, значи, в коментарите падни се нещо хубаво. Падни се нещо хубаво. Падни се нещо хубаво. Падни се нещо хубаво. Искам нещо хубаво. Нещо хубаво. Не, пълната пустотия. Поне взех квест. Може би сега ще се апгрейдна едно нещо. Да. Сърцето ще се апгрейдна. Не ми е сърцето, това е кръга. Тоест, гушкането и то е като една супер сила в играта. Това ще апгрейднем. Идея, имаме новото. Последното трябва да сме 15 лева. Ще го вземем. Вземем сквещето. От мен може да си кажем вече едно чао. Ако ви харесва това, което правя, може да се абонирате. Чао!